Rusty. Who are you? My name is Efod Okai from Ghana, West Africa, but I live in Croatia. And now I am in Bulgaria, a very big stage like this, and I feel so much happy like being in Bulgaria. Because of what I want. I'm coming to show you something different. I perform with knife and glass. Добре, нямаме търпение да видим. Сцената е твоя. Успех! Следващите погледни.
Бяха много трудни, обаче последното вече е направо с балона, който Славена спука. Това е невероятно. Ние не можем с верата да държим този балон с тези чаши, а вие на този остър нощ. Страхотен сте. Страхотен. Thank you so much. Thank you. Аз си помислих, че ще сложи Славена отгоре върху ножа. Ама и това, което направи, не беше лошо. Много беше впечатляващо. Браво. Браво, Кеф. Thank you so much. Аз преди да си взема автограф от тебе, ще ти кажа да. От мен също имаш едно голямо да и благодаря за страхотното шоу. Много искаме да те видим поне от тебе, Стефър. От мен е също да. Имаш 4 пъти да. Колко уважително, момчето, как ни се кланя. Браво, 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 браво! Браво! Ти си наистина си краля на баланса, бе, момче. Направо ни изея кълъж. Това е много ефектно направен номер, много, много, много симпатичен. Но... Само този балона беше много симпатичен. Да, много добър. Много, много добър, да. Много, наистина. Хай! Хай!